Преди една година, уважаеми зрители, ви запознахме с талантливия варненски боец Делян Георгиев, който беше спечелил световната титла в ММА. И тогава си обещахме с него, че отново ще го очакваме в нашото студио с следващия голям успех. Еми, можем да кажем, че този успех вече е факт. Само преди броени дни Дидо успя да отново да ни зарадва и да ни накара да се гордеем, спечелвайки за втори път световната титла. За мен е удоволствие да приветствам в студиото героя от световното първенство в Бахрейн, Делян Георгиев, който ще ни разкаже повече за състезанието, съперниците и признанието, което получи. Неговия съотборник в Варненския спортен клуб Викинг Инс Октай Ариф, който пък тази година стана европейски шампион по ММА. Това е доказателство за изключителните успехи на този спорт. И техния личен треньор Димитър Димитров. Удоволствие за мен да ги приветствам в студиото. Добро утро, момчета. Добро утро. Честито, наистина, поредни успехи за българския, за варненския, в частност ММА. Дидо, как се чувстваш вече като двукратен световен шампион? Много съм щастлив. За втора година успяхме да вземем тази титла. Това е много, много голямо постижение, поне за мен. Аз вложих много труд. Треньора ми също, съотборниците ми с помощта. Цялото ми семейство и просто... Това е наградата, признанието, което получавам от вас, от кмета, наградите, от всички. Много щастлив се чувствам. След малко ще поговорим и за наградите, и за подготовката, и за конкуренцията. Ще ни разкажа за мачовете на световното първенство. Искам се обаче, господин Димитров, също да ви кажа, щастлив ли сте? Ами, разбира се, че съм щастлив, защото той е, както каза Дидо, плод на много труд. На него, на съотборниците, на мене, на целия отбор. Ние сме един колектив и си помагаме. Колко време отне всъщност подготовката за това световно първенство? Подготовката е цяла година. Да. Не се спира да се тренира, защото конкуренцията диша във врата. Да, да. Спреш ли малко, отпуснеш ли се, край. Да. Подготовката е цяла година, главно около 2 месеца. Нали, основно се подготвяме за това състезание се подготвяхме така повече, по-интензивно. Дворазови тренировки. Много... Тежък труд. Да, тежък труд, който обаче успя да... Ами да, интересното е, че когато станам шампион и после следят почти само теб. Очакванията са големи след това. Трябва наистина да подобряваме техниката, да мислим нови оръжия, защото те ни гледат видеа от предишни мачове. Конкуренцията следи първия. Повечето момчета са шампиони на държавите си. Имат амбиции за първо място. И този път беше по-сложно. Защото трябваше да променим много тактиката и стила ми на игра. Наистина, и много добре се справихме с момчетата. Много помогнаха всички. Митака, треньора ми, извинявай. Потрудихме доста, дори още от самото лято, цялото лято. И после влязахме в двумесечни тежки тренировки, за да се подготвим наистина на 100%, даже на 120% трябваше да е този път. Както се казва, да, всъщност световният шампион винаги е на мишена вече, да, за останалите съперници. Всеки разучва кой е най-добрия в категорията. Сега разкажи ни за конкуренцията. Всъщност колко мача изигра и кой ти беше най-тежкият? Конкуренцията отново беше жестока. Този път обединиха и Руската федерация и стана, се получи всички най-силни федерации в една. И този път беше още, сякаш така мисля, нали? Имаше по-тежка конкуренция. Играх 5 мача, както предната година, защото категорията беше пълна. 32 човека. Всъщност твоята категория е 65, да, 65 и 800. 70-77, тези категории са винаги пълни. Да. Тези трети, защото хващат, нали, нормалния ръст, който и 5 срещи трябваше да играем пак. В момента видяхме кадри, това от финала ли беше, който... Да. Да, тази среща, която виждаме в момента. Това е финалния матч. Срещу какъв представител? Срещу противник от Германия. Руснак. Родом от Казахстан. Да. Той беше... Може би най-сериозното момче в категорията. За колко време успя да... Не беше много изненада, защото той стана европейски шампион на горната категория в предното състезание. Да.
и в неговия поток се наредиха така силни противници. Направо ги смаза ги, буквално. Ти го беше разучил, предполагам, предварително. Разучава го цяла седмица. Беше... Да. Сега ми се иска и Октай обаче да ни каже няколко думи. Ти си станал европейски шампион тази година. През юни месец в Букурещ. Разкажи ни за този голям успех също. Ами... Сега на 19 съм годишен и много се радвам, че съм станал европейски шампион. Твърде млад още, да? Да. Че европейски шампион. Ами... Сега, нали, благодаря на всички моите спарринг партньори, тренера, федерацията, дет дават ми шанс, за да се покажа на цялата Европа, за да взема така титла. Много се радвам. И така, сега. Разкажи ни самото състезание в Букурещ. Трудни ли бяха там съперниците? Ами... Сега ще се върнем малко назад, но все пак... Да, ами, този път нямаше много хора в категорията ми. Играх две срещи. Са полуфинал и финал бяха. Ами, финала много трудно ми беше, защото противника ми беше много опасен. Затова малко по-тежко беше. Ама измислихме го, играхме умно, имахме тактика с тренера. Добре, че дойде. Ако нямаше той, не знам ще какво да направя, защото бях малко не притеснен, а някакво друго чувство беше. Не знае нали, как ще измисля играта. Ама... Първи голям форум беше... Първо голямо, всъщност ти преди бюто си ставаш европейски. Точно така. Той е 19 годишен, много млад. Би се с много по-големи от него. По-опитни момчета. По-опитни момчета. Да, винаги е помагал между другото. Няколко години е помагал. Да, затова първо състезание му беше. Сега се справи отлично. Дори ако мога да кажа сега на световното, справи отлично. Хвана се с Руснака третата среща, който в последствие стана шампион. Според всички зрители, които бяха, нашето момче се взе двата рунда, те ги отсъдиха за Руснака. За Руснака, да. Което е... Стана световен шампион. Стана шампион. Фактически той падна единствено от световния шампион и то с 2 на 1 съдийски гласа, много оспорван. Да, матча беше оспорван, но с предимство за Октай. И вярвам, че следващия път ще го победиш този Руснак. И съм по-силен друг път. Ти вече като световен шампион. Дидо, доколкото разбрахме, ти сега за някаква травма си играл. Някаква ръка да си получил. Да, първия матч играх срещу англичанин. И влязахме в размяна. Не съм сигурен дали има цели с глава или с удар. Им отвори под окото аркада. Доста не притесни това нещо, защото това беше първа среща. От там имаме още 4. Да. По-тежки, по-тежки. Нали, всяка среща противника идва по-добър. Може има лекарска забрана. И се притеснихме, защото беше големичка тук под окото. Само, че изкарах късмет. Отивам при докторите и влязах нали, на правилното място. Доктора се оказа посечен хирург. Аха, и... Да. И... Същото можем да кажем, че буквално не си личи това нещо. Че буквално е, перфектно е затвор. Много тънко място под клепача. Той човек разбира се от работата. Наистина направи го много бързо. Набиха ми обойка тук в окото. Зашия набързо. И само, че на другите дни пак са, леко се отваряше. Много леко се отваряше от един ъгъл. Тогава лепиха само. Издържа и издържа. Както се казва, сега вече берете наистина плодовете на вашия труд. Наскоро бяхте при кмета Иван Портник в общината, където получихте специален плакет, който е тук на нашата маса. След това Дидо беше и при министъра на спорта. Да. Красен Кралев. Това е огромно признание. Получихме признание. Дори от кмета аз съм много щастлив, за което и искам да благодаря. За първи път ни извикаха. И се лечеше наистина, че го правят сърце, не толкова по задължение. Така усетих, нали? Наистина, че тези хора ни уважават и оцениха труда ни. Всички много ни се зарадваха там. И защото успеха наистина да. Е изключително голям, господин Димитров. Ами, наистина, аз искам да благодаря на Красен Кралев като министър, на нашата федерация за това, което прави за нас. Защото ние сме една доста голяма гилдия, да ви кажа, ММА, спортистите и така, нашата общност сме.
обхващаме. Не, доста сме. И искам да им благодаря, защото без тях няма тези медали, тези момчета, това всичкият труд нямаше някъде го реализират. Имаше години, в които наистина пак тренирахме, обаче само по залите и нямаше къде да се изся. Има международни състезания вече. Състезанията ни вътрешните станаха така, що горе, добри, на хубаво ниво. Развива се спорта нашия. Самия факт, че постигате успехи вече на международната сцена, означава, че конкуренцията вътре е доста силна. Нали? Силната конкуренция ражда шампиони в крайна сметка. Да. На второ място сме още в световната ранглиста. Световната ранглиста сме на второ място. Значи това сами може да си представите, да. От колко държави бяха около 65 държави, нали, които се явяват редовно по състезания. Ние сме на второ място. Да, и това е интересното, че тези точки, мога да кажа, че са голяма степен изградени от варненски състезатели. Точно. Защото те са гледа предишни състезания, класирания, които ние, нали, те първа се учим и видяхме примера нашите момчета Фердон Османов, Даниел Галабаров, Николай Николов, които така да кажем започнаха с тези успехи. И те, благодарение на тях и на нашите сега в момента, прославяме България, издигаме се в ранглистата. Както се казва, Варна има сериозен пръст на тези успехи. Казали се хората, че апетитът идва с яденето. Сега предполагам и ти, и Октай, сте гладни за още успехи. Какви са амбициите ви, Октай? Ами... Следващи крачки. Следващи крачки. Вече дебютира на големи форуми сега. Ами за другата година ще имаме пак европейски титли. Ще се приготвим много добре. Дай Боже да сме живи и здрави. И към юни месец, в лятото, ще имаме европейско първенство. Ще се приготвим там. Дай Боже. Да. Разкажи ни ти всъщност как се насочи към ММА? Ами аз като бях като малко дете, нали, тренирах футбол. Аз бях футболяга. И оттам всичко почна, гледах, нали, защото като бях футболист, се съборих за една топка, много съборих, бях защитник. За една топка много съборих и борбата оттам сигурно обичам. И, нали, гледах, но дай се от всичко, ама гледах, че не става футбола. От 11 човека само един известен ще стане. Затова викам, аз няма да съм този човек. Реши да се насочиш. Да, викам, чай да търся, викам, бойни спори, защото като бяха малък квартал, се, нали, лапешка работа, учеш там, биса, съверите, са на някои други квартали, да. Така е. Е, много там... хора почват така, нали, с цел самозащита и с цел да се научат защитават себе си, нали, да, приятели. Дисциплина, така. В крайна сметка, дисциплина, да. Дисциплина. Но вследствие идват и други амбиции. ММА има много критици у нас, за съжаление да кажем. Всъщност не са много. Малко останаха вече, защото хората виждат наистина и ми харесва, но все пак на тези останали критици, вие какво ще им кажете, които го определят като жесток спорт, едва ли не като... Трябва да ви кажа, че нашия спорт наистина изглежда така груб. Аре, биш се, бориш се, удреш. Но в сравнение с футбола е цвети. Имам приятели футболисти, където много по-жестоки травми имат от нашите. Не, че, нали, трябва да кажа, че пак тежък спорт е. Нали, на пръв поглед изглежда, че те момчета се бият зверски. Така, обаче трябва да кажа, че има и уважение след срещите винаги. Знаете, подават се ръци. И така. Спортсменство, дисциплина, абсолютно. Но според мен наистина спорт е доста много груб, много тежък като цяло, физически, психически, за да го издържиш, нали, само от натоварване, което е и... Аз преди се занимавах с борба. Борбата е много тежък спорт и като преминах в ММА, нали, съзнах, че според мен, да, още по-тежко, защото там нанасят и удари, освен борбата и физическата умора, получаваш и удари. И, но като цяло те изгражда, наистина, много ти изгражда психиката, прави там много силен, много уверен в себе си. То
толкова спорт. Много, много ти дава. Да. Нали, взима ти, да, има травми, както при всеки спорт, но това, което ти дава, наистина се заслужава. Заслужава се труда. Да, и живеем във времена, в които... Нали, като изключим, да, успехите за качествата, които... Това да си сериозен, да си изпълнителен, да можеш да поемеш отговорност. Много, много сериозен спорт. Много, така, от малките, много мъжки спорт. Много от малките идват там, като влят в пубертета, така се каже. Идват, искат да се научат да се бият. И като дойдат в залата, виждат, че това не е бой. Нашето е спорт. Не е бой, да. Това е, аз, първото нещо, което им казвам, е, че ние сме спортисти. Ние не сме улични бячи, ние сме спортисти. Ние в залата ги учим на спорт. Нашето е спорт. Може да ви изглежда грубо, може всичко да е, но при нас има правила. И те с правила се спазват. И тогава вече им светват лампичките. Да. Нали, че няма да станат побойници и леко по леко се отсяват. От 10 човека един-двама остават. Да, на дисциплина, спортсменство, ето, особено когато живеем в времена, в които няма и казарма, нали, това, да, е един добра възможност. И да, и нали, като взима, почваш да дигаш нивото в спорта, в началото е по-като бой, после малко вдигаш нивото, почваш да гледаш по друг начин вътре в боя. Става като изкуството. Да, повече става като спорт, нали, става се надхитряване, да, тактиката, да изпълниш правилно техниката, но почваш да мислиш за техниката и тогава вече става по-различно. Не случайно казват не става изкуство. Бой, да. Изкуство. Не мислиш толкова върху боя, как да изпълниш техниката, как да се движиш, как да се вземеш рунда там или зависи от противника. Много голямо надхитряване става, особено като сте равностойни. Да. Шах. Да. Шах. Всеки избягва сбиването. Повече се гледа тогава на тактическата част. Когато са равностойни. Ако единия много преразхожда другия, тогава е по-различно. Какво предстои пред клуба, господин Димитров? Казахме амбициите на учета. Тази година дигнахме много високо летвата, като успехи за клуба имам предвид, защото станахме за трети пореден път отборни първенци. Нали, отборно взимаме купите постоянно, стана вече малко прецеден. Да, сцена също вече. Да, точно това. Значи европейски шампион направихме тая година на клуба, световен шампион, отборно казахме за мъже и жени първи, отборно купата взехме за най-добър отбор. Много високо дигнахме летвата, чак май страх за догодина, какво ще правим. Трябва да държим. Да. Следват февруари републиканско, след това международните състезания почват европейско, балкански. Имаме състезания, не се оплакваме да ви кажа, федерацията се грижи за това. Има поле за изява. Всичко е наред. И чакате новите успехи. В края на нашия разговор, тъй като времето ни напредна, много е хубаво наистина, така че си говорим, но за съжаление времето винаги ни притиска. Какво си пожелавате? Сега наближават и празници, Коледа, Нова година. Какво си пожелавате? Ами аз си пожелавам здраве за мен, семейството, приятелите, отбора. Здраве, което е най-важното наистина. От те? Да, също здравето, нали? И за другата година да се приготвим по-добре за мачовете. Другото зависи от нас вече. Да. Щом сме здрави. Това е. Здрави. Да са здрави момчетата, всички от клуба, спарък партньорите им, тяхните семейства. Много е важна подкрепата на родители, приятели. Има много така фактори, които, нали, също участват в тяхната подготовка. Защото като ти дори в залата, умърлушен, оставим на приятелката. Случват се такива. Близките много помагат. Поне на мен лично, особено семейството. Аз тях усещам постоянно много силна подкрепа. Така държат и приятелите. Това е най-важно. Всички, да. Си на подкрепата. И мотивация си. Аз ви благодаря изключително много за това гостуване. Желая ви светли празници и още много-много успехи. Ще ви очакваме тук до година отново с следващите титли и на Дидо, и на Октай, и на останалите момчета от вашия клуб. Благодаря. Благодаря ви за това гостуване.